Така, първо искам да кажа добър ден на всички. Аз съм Лейко, за тези, които не знаят, вашата новинарска емисия за всички новини, свързани с нашият любим Манчестър Юнайтед. Зависи от деня, разбира се, че правя и други новини. Заради това, днеска имаме новини свързани с Дъглас Луис, свързани с Антони, размен на монета, Екитике. Ембемо вече е много по-близо до Манчестър Юнайтед, отколкото до Тотнъм. Бяха писали медиите, че Ембемо ще предпочита да се присъедини към Тотнъм, защото Томас Франк стана новият треньор на Тотнъм, за да ходи при него. Естествено, те имаха прекрасен релейшншип в Брентфорд. Но това малко ме шокира, между другото, с Дъглас Луис, защото аз в Астън Вила, в Астън Вила си го харесвах. Той мисля, че играе дефанзивен халф или атакуваш, ще ме излъжа точно. Но според Give Me Sport, Манчестър Юнайтед вече имат зелена светлина да подписваш с талантливата звезда на Ювентус в халфовата линия. Дъглас Луис като бразилецът е бил предложен в размяна на Антони. Това означава, че Ювентус иска Антони, ще ни дадат Дъглас Луис. Сега въпросът е какви пари ще се извъртят, но на 100% не искам да вземаме комплект Дъглас Луис и Алиша, защото Алиша Леман става въпрос, защото вижте какво стана, когато заминаха от Астън Вила. И двамата си бяха доста добре, си играеха. Да, Алиша Леман все още си играе доста добре в Ювентус, но формата на Дъглас Луис спадна. Няма значение къде една двойка отиват да играят, когато са заедно, запомнете ми думата, и той така и с нали, някой път трябва да си дават и малко спейс, нали, ти отиваш другаде, ти с приятелки излез, аз с това да изляза. Но не може ти като професионалисти, нали, да се живее заедно, това е съвсем различна тема. Но вие играете в един отбор. Там 100% стават някакви след тренировки, знаете за какво става, тя и Алиша Леман, тя си е така, много чукумбаки става. В един отбор не е добре. Така че ако Дъглас Луис си идва, да си дойде сам без да си кара тази швейцарска и тя на спид, дето вика, купи вика часовник Rolex. В Швейцария. Така, Антони е оценен на около 25 милиона паунда, докато стоеността на Луис Диас възлиза на приблизително 34 милиона паунда. Вече беше съобщено от Косиере дела Спорт, че Дъглас Луис би бил готов да премине в Манчестър Юнайтед, за да продължи кариерата си. Първо искам да подчертая нещо. Преди повечето си отварях българските медии, Спортал БГ, GoBG за информация, защото беше по-лесно да я прочетеш тази информация, да я асимилираш по някакъв начин, да направиш някакъв сценарий и да започнеш с видеото. Но новини напоследък свързани с Манчестър Юнайтед, ако искаш така, нали, да видиш малко по-навътре в нещата, сега така започнах да чета по-различни така че не очаквайте, че тази новина, която аз ви я казвам, ако не сте я видяли в българските медии, това означава, че Лео нещо подхлъзва. Не е така, симпатяги, просто намерих така доста добър сорс. Не искам да ви го казвам, защото няма никакво значение. Фактически вие си гледате видеята, ако ви харесват, моля, дайте палец нагоре, шервайте с някой ваш приятел. Ще съм ви изключително благодарен. Разбира се, че не казвам, че тези новини на 100% всичко ще си излиза правилно, но просто сорса е доста добър. Манчестър Юнайтед тренира Рубен Аморим имат нужда от универсален халф, който да внесе качество в състава. Дъглас Луис би могъл да покрива терена през всички 90 минути, благодарение на невероятната си издръжливост. Тази издръжливост я гледахме с фанелката на Астън Вила, когато няма никога да забравя, когато вкара гол срещу Манчестър Юнайтед и направи шимито, и после Манчестър ги обърнахме и почнаха да празнуват пред Дъглас Луис. Никой няма да го забравя това нещо. Но в Ювентус въобще не ми харесва. Не знам дали се дължи, защото постоянно с Алиша Леман заедно, той чукумба 24 часа, брат, с този дирник, тя го знае, куда я правиш. И той човека иска да я плющи. И после на тренировки не се справя добре, но в мачовете пък в серия А няма не знам, един-два мача предполагам е имал добър за Ювентус, обаче, братле, аз там като го гледах, изключително променен футболист, един пас не мога да навържи на 2 метра, няколко гола. Смятай защо помня тези работи. Когато съм гледал матч на Ювентус, съм запомнил единствено грешките на Дъглас Луис, когато е бил титуляр. И сега като видях новината за него и си викам,
Боже, нали в Англия може да е различно, може сега да му се възроди кариерата в Манчестър Юнайтед. Знаеш ли, както други звезди, ето Антони какво стана, заради това Ювентус му обръщат повече внимание, естествено. Антони от своя страна се представя отлично през последните седмици и самочувствието му е на високо ниво. Въпреки това, може би ще е по-добре за него да продължи кариерата си на друго място и да започне на чисто вместо да остава на Олд Трафорд. На 100% съм съгласен с това изказване. Тоест, което са написали от медията. Остава да видим дали тази размяна ще се осъществи и дали ще има развитие по трансферната сага. Луис би бил страхотно попълнение за състава на Манчестър Юнайтед, така че нека изчакаме и да видим как ще действат двата отбора. Старата госпожа и червения дявол правят бизнес отново. Отсте толкова много ли? Така, продължаваме напред. Марко Карнакези, вратарят на Аталанта, е свързан така доста с Манчестър Юнайтед, както знаете. Всичко друго, освен Андре Онана, ще бъде доста добре за вратата на Манчестър Юнайтед. Това е буквално новина от днеска. Според източници, ръководството се опитва да продаде Андре Онана това лято и иска да му намери достоен заместник, така че Рубен Аморим насочва поглед към 24 годишния Карнезеки. Карнакази ли каза? Кавказ, бе! 24 години, доста добре между другото. Карнезеги, Аталанта е готов да пусне италянеца за повече от 40 милиона евро. Мале, днешното време не мога да купиш футболист под 30 милиона, под 40 милиона футболисти няма. Карнези изигра 44 мача през сезон 24-25, допусна 45 гола и забази 18 суги, бре 45 гола. Средно гол на мач ли? Договорът му с Аталанта е до лято на 28-ма. Трансфер маркет, това е уебсайт, където мога да влизате, оценява стойността на играча на 25 милиона евро. Сега, честно казано, каквото и да дори на място на Онана, ще съм доволен. Няма значение дали как ще се представи новото момче. Аз, Онанакиса, enough is enough, пращайте го в Сауди да си му плащат там паричките и да изчезват. Така, нещата с Юго етикете така малко се ускоряват. Както знаете, проблемите на Манчестър Юнайтед не само под ръководството на Рубен Аморим и под Ерик Тен Хаг бяха нападението, и то с тези страйкъри Хойланд и Зирксе. Както знаете, Зирксе той даже не е типичната девятка, не е типичният таран, който трябва да е. Той е като го гледам като игра изнесено така по-назад, зад нападатели. Примерно дори и някой път се получават доста добри мачове из игра, но като нападател не. За Расмус Хойланд какво да го отварям темата? Тотален провал, тотални пари на вятъра. Манчестър Юнайтед създават положение, но не си ги вкарват в някои мачове, става въпрос в някои въобще, даже не влизаме в положение, но играч с когото Манчестър Юнайтед е свързан интензивно през последните дни, става въпрос, естествено, нещата почнаха да ескалират. Юго Екитике от Айнтрак, според Фут Меркато, червените дяволи вече са ускорили и напредват в преговорите за подписа на талантливия френски нападател. Въпросът е, че не сме ние. Единственият отбор, който го иска. Ливърпул и Челси също остават в надпреварата за бившата звезда на ПСЖ, но Юнайтед се стремят да ги изпреварят и да си осигурят подписа на Екитике. 22 годишният футболист следва дълга традиция на нападатели, които са впечатлили във Франкфурт. Екитике има 48 мача във всички турнири, където е отбелязал 22 гола и е дал 12 следи. Точно това имах предвид в предното видео. Момчето, когато не вкарва, той пък асистира, което долу-горе ти гарантира поне гол на матч. Манчестър Юнайтед страдаме от липса на тази топка да влезни в мрежата. Хуго Екитике, както го сложиха му етикет новият Тиери Анри на Франция. Дано трансфера да стане и да не допринесе с тези голови. Въпреки че няма съмнение относно таланта на Екитике и потенциала му да се превърне в един от най-добрите на позицията си, това може да се окаже твърде голям риск за червените дяволи на този етап от развитието им. Рубен Аморим се нуждае от резултатен нападател в разцвета на кариерата си, а не от изгряващ талант. И поради... Аз тук не съм съгласен. Тук не съм съгласен, защото Манчестър Юнайтед в
в ерата на Фърги никога не са купували примерно звезди, които са вече блестяли в отбора си. Чичарито да не блестеше като дори там от Гуадалахара ли дори Чичарито или от къде, напишете в коментарите, моля ви. Уейн Руни. Да, Уейн Руни на 20 години той разцъфна в Евертън с един гол срещу Арсенал. После направи още няколко добри мача. Юнайтед се заинтересувах от него, взимаха Кристиано Роналдо. Примерно, кой го знаеше, когато Манчестър Юнайтед не беше на пазара заради него? Кой гледаше португалската лига, че знае как Кристиано Роналдо играе там и след време нали, ще стане най-добрият футболист в света? Или пък Руд Ван Нистелрой също дори от Холандия. Нали, имам предвид, че Манчестър Юнайтед не е такъв отбор, който винаги да гледа да купи някой от Барселона, Реал Мадрид, големите отбори. Ние винаги сме се стремели да купим, ето примерно сега Айнтрак Франкфурт, момчето му да дори, нали, вкарва е там голове, нормално е да се интересуваш от тия, които бележат. Така че, не знам, тук малко не съм съгласен. Поради това Юнайтед може би ще е по-добре да се откажат от тази възможност с Екитики. Така е написана статията. Остава да видим как клубът ще подходи към това потенциално привличане през лятото. Вижте, ние трябва да имаме опциите отворени. Ето вижте какво става примерно с Гьокереш. Той момчето не може да се реши къде го иска. Дали иска да ходи в Арсенал, къде ще ходи други отбори, кои го искат, даже не знам. Но не може само да си вкараме яйцата в една кошчица, в един баскет, както се вика. Трябва да си има опциите. Ние задължително трябва да купим страйкър. Дали ще бъде Гьокереш, дали ще бъде Екитике, дали ще бъде дори за Бенджамин Сеско трябва да таковаме. За друг такъв талантлив нападател сега не ми е ясно. Они от Ривър Плейт го прибраха новия Меси, който му викат Реал Мадрид го взима естествено. Матаканго ли, Матандо ли, как беше. Вкара гол срещу Бока Хуниорс от пряк свободен от 60 метра. Направо вратаря не видя топката, но винаги трябва да сме в маркета за талантливите футболисти. Ето защо казвам, че трябва да си подбирам някой път информацията от по-различни вебсайти да гледам. Не, че казвам, че това е правилното, но винаги знаете, докато не чуем Фабрицио Романо да каже Хирви Кокумба, Брайан Ембембо, Данил Плееров в Манчестър Юнайтед, нищо няма да е на 100%, така че нали, не съм аз виновният човек, защото аз бях чул примерно, че защото Томас Франк става новия треньор на Тотнам, Денис Люи, директорът на Тотнам, всъщност ще извади 70 милиона, ще ги трясне на масата на Брентфорд и Брентфорд ще се съгласят и Ембембо ще е щастлив, защото преминава първо ще играе с стария си треньор от Брентфорд, второ нали, нов трансфер в Тотнам и те се изграждат като нали, изграждат в момента са добър състав. А сега така Ембембо малко юздите варят към Манчестър Юнайтед и не знаеш просто на какво да вярваш. Брайан Ембембо се утвърди като истински хит във Висшата лига с екипа на Брентфорд под ръководството на Томас Франк. Сега след като Франк официално пое Тотнам Хотспър, той иска камерунския национал да последва в Северен Лондон. Вече бе съобщено, че спорите са отправили оферта на 70 милиона паунда с 10 милиона повече между другото от Манчестър Юнайтед за подписа на Ембембо от Брентфорд. Въпреки това, според последната информация, африканската звезда е готова да отхвърли бившия си треньор и да продължи да настоява за трансфер в отбора на Олд Трафорд. Според днешния брой на The Eye Paper или Paper. Това не знам защо. Така са тако. Въпреки интереса от страна на Тотнам, Ембемо все още предпочита да премине в Манчестър Юнайтед през летния трансферен прозорец. Не го и съдя. Ще си остават с Лига Европа петлите. Петел ли беше това? Хорос ли беше? Къв беше? Дайте му малко синки. Медията посочва, че ако Юнайтед изравни оферта на Тотнам от 70 милиона, ще бъде трудно за Франк да убеди 25 годишния плеймарка да се присъедини към шпорите. Тотнам може да предложи участие в Шампионска лига през следващия сезон, но могат ли да се конкурират с високите заплати, които обикновено се предлагат от Юнайтед? Това е един проблем в нас, в който отдавна го има. Заради това много
футболисти предпочитат да идват в Манчестър Юнайтед, не че защото ще конкурираме това, както не знам, някои футболисти направиха сега си лапат хап, това лапат си милиончетата всяка седмица и излизат да играят като чула с картофи. Друг въпрос е дали 70 милиона не са твърде много за Юнайтед, имайки предвид, че вече са похарчили 62,5 милиона за трансфера на Матиус Куне от Вулвърхемптън, както и знаете, естествено финансовите проблеми в отбора са доста дълбоки. С оглед на финансовата ситуация на клуба, Рубен Аморим може да се наложи да продаде някои играчи, за да финансира подобна сделка. Играчи като Антони, Рашфорд и Санчо, които прекараха време под наем през миналия сезон, би било разумно да бъдат продани, ако не влизат в плановете на португалския треньор. Мбембо отбеляза 20 гола във Висшата лига миналия сезон и може значително да подобри слабата голова продукция на Юнайтед, която бе едва 44 попадения. Така че, симпатяги, за последните новини това беше всичко от мен за днеска. Естествено, ако има някой апдейт, ще се включим и с шорчи, и с дълго видео, ако има нещо. Цунки, гунки и много хуки! Палец нагоре, симпатяги. Ако може да поделите с някой ваш приятел. И до нови срещи!